И така, здравейте, аз съм Жоро Гейминг и днес ще ви покажа много смотано видео, но това е пробвано, за да видя как става. Как да си направите молотов на The Forest и как да печете нещо. Така, заради молотов ви трябва първо такава код и едно булс. Натискате десен бутон върху булс и после десен бутон върху код. И ще получава това и давате пак десен бутон и ето. Ето това ви е. Как да си печете, взимате върху там гущера, който искате и му давате десен бутон. Ляв, обърках се. Взимате го и го пускате огъня. И давате C, за да се изпече. Сега печете го. И сега трябва да изчакате. И то ще покажа на човече, сега ще видите. Аз съм си намерил много смотно място, защото не разбирам много от играта. И ако може, ако някой види това видео, да ми кажа дали е хубаво или си много ще ме посещават. Ето. Давате Eat и вече е готово. И това беше за сега и мисля да почна да снимам видеа на серии на The Forest. Но още не знам дали успея, защото още не съм новак в тази игра, но мисля да снимам в Minecraft, да снимам на League of Legends и още игри, които си тега. На Xbox мога да снимам. И така ще обяснявам някои неща на Minecraft. И така, довиждане и до скоро.